Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже! Благодарим Ти, че имаме тая възможност да събираме в Твоето име, Господи Исусе Христе, да се получаваме, да се насърчаваме. Благодарим Ти, че си ни опазил до този момент и занапред Те молим да ни пазиш и да ни помагаш във всичко. Алелуя! Дошли сме да си срещнем, защото вярваме, че всички заедно представляваме Твоето тяло, а Ти си главата на църквата. Да, Господи. Господи, помогни ни едни и други да си помагаме, да се уважаваме, да бъдем съчувствителни сърца, да бъдем спомагателни ръце едни за други. Молим Те, Господи, да ни простиш каквото сме Ти съгрешили, сме Те наскърбили. Молим Те да ни помагаш, Господи, да отвориш ума ни, да разбираме писанията, не само да ги разбираме, но и да ги изпълняваме. Да, Господи. За да не бъдем, както казва апостол Яков, забравили слушатели, но внимателни изпълнители на делото, за да имаме добър успех, където и да отидем. Амин. Господи, съжаляваме, че много наши сънародници не искат да чуят за Тебе. Съжаляваме, Господи, за наши роднини дори, които не искат да ни чуят. Но ако Ти не привлечеш човека към себе си, ако Ти не му придадеш вяра, той сам нищо не може да стори. Но ние разчитаме на Твоята милост. Бъди милостив към България, бъди милостив към народа. Бъди милостив към пастири, към свещеници, владици, към патриарха и към всички Твои служители. Господи, бъди милостив. Молим Те за нашите брати и сестри, които са в особено тежки изпитания и в тежко състояние. Бъди милостив към тая. Господи, помилвай ги, подкрепяй ги, Господи, в тия изпитания. Да, Господи. Милост за сестра Розалия и нейния дом. Милост за тия две момичета, болни от шизофрения, за майки им Теменушки и баща им Николай. Милост, Господи, за такива, които са преследвани, унижавани, за тия, които са избивани заради вярата, пази, помагай на уния, които са в гонения, в потеснения, където и да са по лицето на целия свят. Благослови нашите сънародници, които са по целия свят, са отишли да си изкарват прехраната. Такива, които са в Штатите, в Канада, в Латинска Америка, в Индонезия, в Китай, в Индия, където и да са, в Австралия, Господи, в Европа, където и да са, молим Те, помагай им и пази ги от всякакви злини. Амин. Помогни им да Те намерят, да Те потърсят, да Те намерят и да намерят спасение на душите си и да наследат вечен живот. Амин. Благослови нашите управници, дай ум и разум, мъдрост, как да управляват, за да може народа да живее в едни по-освежителни времена, спокоен, да не се притесняват за утрешния ден. Молим Те за тия, които са в утеснение поради финансови проблеми, помогни им, Господи, да разрешат проблемите си и да се хванат на работа, помогни им да си намерят подходяща работа. Господи, благослови Твоите служители, малки и големи, които разпространяват Божието Слово, които печатат Библия и Евангелие, да стигне това Слово до всяка къща, до всяко село. Господи, да бъде посято и да даде добър плод. Амин. Сега се оставяме в Твоите ръце и Те молим за Твоята благодат, за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за изпълнение на Божието Слово. Благодарим Ти, Господи, в Твоите ръце се оставяме поклон на святото Ти име, Отец, Син и Святия Дух. Амин. За Емилия и Христина една кафява мечка се разхожда. Ами, те моля това на шизофрения. За управниците един Гайдар Свири. Гайдар Свири. Те не слушат. А? Гайдар Свири те не слушат. Е, а той Гайдара те си го слушат. Приятна музика, не искат да слушат и замечения. Това е голям проблем на слушателите. Thank you.
8-8. Да, правда, си предлага 8-8. Любимо ми. Пять, шесть, четыре.
Между рундовете.
Защото си е битка. Не е почивка, а е мир. Добре, всеки има различно, а само добре не има. Казва е така, то е верно. Но почивката е от греха, бе, брат. Ими да. Имате почивка от греха. И именно. Именно от греха, а не от това, че няма да бъдете голени, притеснявани, голени, това не има почивка. Исус имаше ли почивка? А Исус имаше ли грех? И нямаше грех. Обаче не мога, той, нали, миналия път. До кога ще ви търпа, о, роде, роде? До кога ще ви търпа? Тото... Доведете му Христос. Да, има... И е моят има почивка, моят има мир, обаче лукавия не ни остава на мир. Да. Трябва мен не ме остават на мира хора, които като ми звънне по телефона и говори един час. И говори приказки, е такива, битови приказки, разправи и това за мене, ама трябва да го търпа. Нали, аз имам мир. Аз имам мир. Ей сега преди малко един брат, може би половин час, да за брат му, да за така му, за целият ворот и така нататък. Аз имам мир, ама ето той като дойде, като почне да ми ги говори тия работи и му казвам, не ме занимай, не мога да бъда между теб, нека ме чуете. Не мога да бъда съдя между теб и брат, между теб и майка ти. Не мога, Исус, приде един човек и му каза, Лазар, не разбери се с брат. Той какво му бъде? Човече, кой ме е поставил делач между брат? Между брат е делач. Не може да си, а ние може да кажа, какво пише братя и сестри да живеят ми. Ама ти не знаеш сестра ми колко е зла. Не зла, не зла, сестра ти. Сестра ти трябва да я търпиш. И да я обичаш така, зла. Да я обичаш, защото Господ ти обича. И да не говорим и за други такива, където хитруват, тия да мързи ги да работят, тия те се ми се важат всеки ден. И благодаря на брат Иво, че сега ги пращам и него. Нека му води се на брати, но сме не ме занимай. До тук, стига толкова. Мързи ги да работят, яки, здрави, прави мъже на 40-50 годишни, държавай да проси. Но така е по-лесно. А наистина от тях пък има хора, които ги е срам, в действителност нема и в действителност са нужда, и е моят тек да ги открива един по-малко. А така трябва да ги търсим. А трябва да ги откривам, да ги знаем, да ги посещаваме. Но те казват, а, аз ви като си разсола една пиленка чубрица, една глава лук, или една глава с перата, нали? Лук, хапна си, ми е сладко и легна да спа. Е, това е почивка. Ама те са доволни, на малко. Айде още една песен, кой ще кажа? 490. Е, брат, ви творим. Значи две се казаха. И 490 и 501. Две. И двете? Да. 490 и 501. А, не красиви вече и голубия, че трябва да има. Значи там по Пословски малко не го знам текст. Bye.
Така, стигнахме до 10 глава на Евангелието от Марка. Като станал там, дойде пределите юдейски пред отвъдната страна Йорданска. И народът пак се стичаше при него и по обичая си той пак ги поучаваше. Приближиха се фарисеите и го попитаха, изкушавайки го, позволено ли е на мъж да напусне жена си. Той му отговори и рече, какво ви е заповядал Моисей? А те казаха, Моисей е позволил да напише мъжът разводно писмо и да я напусне. Исус им отговори и рече, поради вашето жестокосърдечие ви е написал тая заповед. Но в началото на създанието Бог ви създаде мъж и жена. Затова ще остави човек баща си и майка си, ще се прилепи до жена си и ще бъдат двамата една плът, тъй че те вече не са двама, а една плът. И тъй, който Бог е съчетал човек да не разлъчва. Къщи учениците пак го попитаха за същото, той им отговори, който напусне жена си и се ожени за друга, той прелюбодейства спрямо нея. И ако жена напусне мъжа си и се омъжи за друг, тя прелюбодейства. До тук, до кой стих това? 12. Добре, може да седнете. Именно поради този грех, прелюбодейството, блудството, разврата, беше унищожен целия. Тогавашен свет по времето на потопа, по същата причина бяха изгорени Содом и Гомор и околните пет градове. И затова Господ държи много на тая заповед. За съжаление, тя не се изпълнява. И ние знаем какво е състоянието сега на света. И някои проповедници, пастери, свещеници, не им е удобно да кажат истината, защото се срещат всеки ден с хора, които са разведени, които искат да се разведат, които искат да се женят втори път и те трябва да им обясняват, трябва да им кажат, че всичко това пред Бога е голяма мерност. Господ мрази напустничество, мрази и блудството, мрази и прелюбодейството. Апостол Йоан казва, че поради тая причина прелюбодейте ще бъдат в огненото езеро и така ще е вкусът от втората смърт. Ако, ние допълваме, ако не се покаят. Защото ако се покаят, Господ е силен да ви прости греховете, да ги освободи, да ги очисти от греховете. Казвал съм този пример за един офицер, един хубав мъж, летец, с руса коса, къдрава, с сини очи, красавец. Дойде дома у нас, стара Янка го доведе и казва, че бе нищо, се чувства много потиснат, много смачкан, нещо. Има нещо. И Святия Дух ми казва, има нещо, защото изневерява на жена си. Той се усмихна и казва, е, да, да, задирам жените. Задирам жените. Имаше едно момиче от Божия църква, което е новородено, кръстено Святия Дух, напусна църквата и тръгна с рокерите да пътува насам натам, да си поживе, обаче се разболя от рак на гениталите. И аз сънувах сън, че се намирам на централна гара и слиза по някакъв ескалатор надолу, надолу, земята надолу, надолу, надолу и заставам пред някаква зала и една огромна врата. Имам знание и разбирам, че това е пред вратата на Ада.
И там един грамаден ма стои, аз имам някаква сила, някаква власт не имам, така го чувствам, че съм някакъв като началник там. И го питам, той ми е подвластен до вратата и казвам, тие защо са тук двамата? И ги виждам двамата, офицер и момиче. Ами, защото той е прелюбодейца, тя е блудница. И чакам, за да ги хвърля в ад. Чакам ги да дойдат, да получа разрешение, хвърля в ада. Отивам и казвам на стара Янка, кажи на този офицер, че го очаква това, че е неразположен, може да му стане нещо, някаква катастрофа, нещо. А тя казва, брат Петре, има чудесна жена, хубава, красива жена, две хубави, вика дечица, като ангелче. Обаче поделението го обмотала една вика, по нейните думи, един орел вика, едно го разлетило и той е полетел по нея. Нещо му е направил. Нещо му е направил. Викам, кажи му, ще се събуди в ада. Да дойде пак да се молим и да се откаже, да се върне при жена си. Ние се молихме за това момиче от Божия църква на една дреха. Има един брат Дълшат, той е баща му е от Ирак, Иран, Ринсле е месен, Иран, Ирак нещо, араби. И той познаваше това момиче и му дадохме дрехата да я занесе. А имаше някаква карантинен период, не пускаха хора нали, в болниците. И той отишъл за несъдите. Те казал, ходихме на събранието на брат Петър, молих и се помазаха тая дреха. Покай се, извикай към Бога. И тя казал, бе, не ме интересува някаква дреха. От, иди да ми доведеш еди кой си там, някой от рокерите. Но вика, нема да го пуснат, бе, сега тук е, не може, забранено. Ама, моля ти се, отивай. И както вика, говорихме, изведнъж започва да крещи и да вика, ужас, ужас, ужас. И свърши. И той дойде и донесе дреха. Избор. Какво става с офицера? Сестра Янка се обади и казва, офицера почина. Как бе? Хвала го някакъв скоротечен рак на лимфите. И го унищожи, вика, за половин месец. Бог като каже нещо, можеше ли тези хора да бъдат спасени? Ама можеше, можеше да се покая, тя да се върне, да се опомни като блудния син, да дойде на себе си, нали Бог можеше да ѝ цели. И той да се опомни, къде е тръгнал, има две дечица. Е това са плодовете на единия на блудството, другия на прелюбодейството. Искам да ви кажа, че голяма част от заболяванията, не само на венерическите болести, но коксартрози, а дископати са в резултат на прелюбодейство и на блуд. Това на мен ми е открито за хора, които са болни. Болен е, защото е блудник, болен, а и защото е прелюбодей. Спомнете си какво стана там с Антоанета, да беше Антоанета. С патерицата. Тя идваше с едни патерици, едва можеше, едва престъпваше, едва ми идваше. Обаче стана в събранието и каза, аз съм изневерявала на мъжа си. И слезнаха долу, помолих ми си и тя, както се помолих, тя изведнъж каза. Изчезнаха вълки, нема ги. Викам, така ли, излез пред вълни и почне да маршируваш. Тя излезна и не маршируя, почна да скача и да тича пред вълни. Помните ли? И там седеха до вчера нейните патерици, Иване ме попита дали патериците може да ги даде на някаква сестра, защото са и необходими да ни купуват. Викам, дай ги, но да се върнат после, да ги използват и да ги използват други. Да го сравери и да ги върнат. И да ги върнат. Ама къде е тази жена сега? Няма коя? И коя? Ема това е лошото. Не, не. Тя има и друго заболяване. Същото в форма на шизофрения. И сега е това в много по-добро състояние. Когато не са разбират и сина и има контакт с Розария. Ама тя също е болна от диабет, ако? Диабет си? Ема, трябва да идва да се молим и за диабет. Не е добре, психически. Не е добре. Да, да. Сега каза си ми на Розария, че много не хора полиците. Ама защото, като ги говорим тия работи, никой не слуша.
Християнин, който не ходи на църква, не е християнин. Отдръпнали се настърна, ще я нападнат дяволите, ще я нападнат всичко в църква. Християнин, който не ходи на църква. Защото църква означава събрание. Това значи църква. Не можеш да седиш дома и да бъдеш християнин и да... Не може. Не може, това е Боже. Искам да ви кажа аз такива примери само. Една сестра в Перник, дойде с патерни също и предложи там да се молим и ние бехме с Иван Бабулев, там двамата, аз говорех на Амона и тя стана там на първия ред, едва с патерници, молим се, нали коксартроза има, болна коксартроза. И аз седнах от Амона и само е тръгни, като казах към нея и тя назад. Върху столовете. Падна и ми се каза тогава, обладана е от сексуален демон. И ние гониме сексуален демон. И тя върли патерица. В пет. Кок са троза? А сексуален демон. Една сестра в Брезник. Болна от рак. И аз виждам видение. Два стършени. Ракът беше тук на гърдите. Нали, тя свали си дрехата, значи позеленяло, страшна картина. Рани и такива, гной, всичко това е гной. И два стършела, огромния жила, и тя пищи. А гледам как е жил. О, тук, о, тук. И се моля и казвам, Господи, защо тази жена е болна? Защото изневерявала на мъжа си с два мъже. И аз си казвам, искам да излезе мъжът и дъщерята истина. Вярно ли? Вярно, ама мъжа ми е герой. Защо мъжът ти е? Защото мъжа ми каза да отиде на работа, ако си бех седела, то му не беше да ми изнабира. Ема ти какво като отидеш на работа? Всички жени, които ходят на работа, трябва да изнабират мъжа. Тая жена си замина. Защо? Ако беше казала вярно и съжалявам да изплаче, Господ ще ще да изсе. Мъжа ми е герой. В Конгрешанската църква се молиме за една жена. Молиме се, постиме, молиме се, болна, натоварена, идва там. Наперена беше така една хубава жена, имаше бутуши полна там, праз. Никакъв резултат. И аз се викам в Боже на църквата, викам, ами да те питам. Абе, защо не се получава екселя? Ти издебраваш си? Да. А защо ми да? Отмъщавам се. Е, защо се отмъщавам? И той ме бие, цува ме и аз не мога да го набием и му изневерявам. Изневерявам. Отмъщавам си жената. Еми, викам, няма да получи целение. Друго, ако каже, верно е, съжалявам, съгреших, Господи мил, тя се отмъщава. Еми, вижте какво говори Словото Божие. Не знам какво е станало с тази жена. Обаче апостол Иоанн казва огнено езеро. Огненото езеро ги чака от ние блудници и приводни, които не се покаят, които не спрат с тия изпълнения. И така, този ред може да продължи. Много да ви ги разказвам тия работи за хора, които сме ходили и сме се молили, но има един случай, появи се един пророк, той е лъжен пророк, защото Величко Симеонов от Пелопеловски, от Църквия Божия, брат Павел ми стъпадваше там на Амвона, брат Величко е пророк Господен, брат Величко е Господен пророк. И това брат Величко тръгвам аз с него, брат Петре, искам да ходя с тебе, да се молим за болни. Добре, брат Величко тръгвам. И тръгвам и ние из народа там, Божия църква, от къща на къща. И той си имал един шаблон. А лъжи, че вижда видение. И казва, а отиваме ние при някоя жена полна от рак, ами болна си, защото си изявила на мъжа си. И тя вика ви верно. И гледай, аз казах и ти бъдам. Отиваме при друга и така нататък. Обаче попаднахме на една жена, медицинска сестра беше, вика, не е верно. Хората говорят за медицинските сестри, че са най-твърденото племя. Но аз не съм изявила.
Не съм изневерил да ме разчуваш и а, дава ми се, оти се дава, бе, лъжиш. Отиваме в Герман, при майката на брат Иван там, и той също, ами болен си, защото си изневерил да ме. А тя каза така, братя, аз много скоро ще застана пред лицето на живия Бог, на съдята на Вселената. Аз ще ви кажа и се. Мъжа ми ме е вземал такава, каквато ме е родила майка ми. 10 години съм живяла семейен живот. Отида на фронта, убиха го. Друг мъж не познавам. Бог е свидетел. Ама не, давай. Викам, проти се давай. Типа, той доша много повтара и брат Павел. Големия пророк, такъв беше. Пророк. Един ден той е пророк. Пристига дома. Ама не, аз чувам глас на селото. Копам градината и както си копам, спрех и ми се казва. До вечера ще дойде при тебе един пророк, аз не съм го пращал, не го вярвам. И аз си казах, а бях решил да се връщам сол. Към нямаш, че през път тук, нека си дойде пророка, нека да ме търси там. А утре ще се разправим, ако дойде той. И на другия ден се връщам аз в София и пристига брат Атанас Лизов от Бургас, с него двамата, брат Петре, той е пророк, моден и пророк. Добре, заповядайте. Седнете. Не, не, аз няма да седа, докато не кажа какво ме е пратил Господ. И сваля си капата, се значи гугла, кой ще кажа. Служи на масата, направи една физиономия на прекалено. Голямо светенството тия фарисеите. Казва, брат Петре, вчера отивам за дърва, вика поиска на там. С кравите и изведнъж един грамален ангел с дела застава пред кравите. Величко, връщай се веднага, взимай влаки и заминай за София, отиваш във Младо да намериш Петър Велев. И аз вика се върнах, вземах влака и додохме с брат Наско, но те нема. Вика брат Величко, защото ангела не знае, че ме нема бе. Да те оставил ти се набереш дървата, па да дойш утре. Ами не знам. Ти не знаеш, ама аз знам. И аз си сложих ръката на сърце. Вярваш ли, Бога, вярвам. Знаеш ли, че ако излъжеш и падеш тук и утре мога да се погребава. Защото ще излъжеш против святия. Бог се те преди, бе. И той, моля ти се, брат Петре, моля ти се, прости ви. Какво ти простава? Абе там сестрите ви към Божия църква, вика да бе, да, то Петър Велев да го ожени, вика бе, иди там и кажи, че Бог е казал да се ожени за, как беше, за брайка. Ама така ли ги жените вие, бе? Така ли ги жените? С такива пророчества. Ама моля ти се, прости ми. И отиваме ние с него в Димитровград, и спиме в една и съща стая. И през нощта виждам във видение аз, че идват тигри, лобове, пантери и почва да го газат, животни. И той почва да хърка и да пищи за хърка. И го казват, Величко, че се лудиш в това. Спри да лъжеш! Спри! Обаче Величко хареса там една сестра, много красива, хубава, а тя жена на световен шампион по борба. О, и с човек от Стара Загора. И некъде и бяха дошли в Димитровград на конференция на Божия Цък. Имал да й каже нещо, но тръгвало в другата стая да й каже. И отива в другата стая да й каже нещо. Не знам кой е казал, но тя до тя е разрошена. Такава, може ли, какво ти казал, какво ти казал, и няма кой. А, верно е, верно е. И той извъртата и като зрък най-чест. Казвай, какво ти каза, бе? Нищо не ми е казал, вика, поша да ме опипа. И това, като се е доста, сега ще го разстигне и ще го дава сега. Но, поред. И оттам той на гарата, къде се е гнил, не знам, прибрал се и аз се приверам тук от тия Божия църква и брат Павел. Вместо нас е пророк, велико и го каже пак. Абе, брат, какъв пророк е, трябва да се пророк.
Лъже пророк. И той е същия, обладава такъв дух. Вика, брат Петър отива при една циганка, нашето село, и казва, сега ти трябва да ги измиеш краката, защото аз съм Божи служител и тук пише, вдовицата трябва да измила. А чакай, аз не знам вдовица, аз имам мъж. Не, не, трябва да ги измиеш краката със сапунки. Справи ти, тя убие краката. И в това време, тика циганин пристигни, като ви издърпят се от дърво, и аз се побегнах Бог. Обаче бегам и се кривам на вратата, като влизам, вика, жената ме чака с една, вика, тара, бе, като ми издърка стара врата, къде ходиш, Бог, бе, къде си ходил, бе? Ами викам, Прокляричко, знаеш ли къде ще се събудиш? Знаеш ли какво пише? Първо си лъжи пророк. Говориш фалшиви работи от главите си, ги измисляш и говориш, опомни се, защото лъже пророка пише, че ще бъде Бог на твоя. Спри! Ами какво да правя? Ами какво да правя? Ама спри да се занимаваш тия работа. Престани! И така, той е покойник. Сега заминал се, дано да се е покава. Дано да се е покава. Обаче самия той е обладан от такъв дух и апостол Петър пише. Лъжа учителите са обладани от такива бесове, нали, а да го казват моите роби, че и съблазняват на укрепаните души, съблазняват и вършат безобразие. Той имаше фабрика за блуда в дома си, май, нали? Моля? Дома му е на последната спирка на 76 на брат Величко. Ама не е това Величко, бе! А, не! Изкара Величко! Не, не, не! Величко Симеонов от Бело Пело. Добре, друг е Величко. Да, друг Величко. Но лъже пророците са такива. Вършат тия неща. И апостолите го попитаха за що? За думите, които той каза. Затова ще остави човек баща си и майка, ще се прилепи до жена си и ще бъдат двамата една плът. Тъй, че те вече не са един. Не са двама, а стават един. Една плът. Когато сестра ми очи на мъжа и тя каза, усетих, че нещо се разреза от мен и се махнал. От мен изчезна нещо. Когато почина мъжа, тя ми разправяше, вика, наистина тия думи са така, верни са. Това, което Бог е съчетал човек да не разлъчва. Ако некой напусне жена си и се ожени за друга, той прелюбодейства. И това е масло явление, сега и в църквата. И не се чита изобщо за грех. Брат Лазар и аз постанах кум. Нали? Той е разведен, ожени се за вдовици. Брат Димчо, не съм му бил кум, но му бех на сватба. Той се разведе от жените за гето. Ето. Какво да кажа? Единият ми е приятел и другият ми е приятел. Ама словото не мога да го изметам. Аз не мога да кажа сега, ама сега времето е такова. Такова е било времето по времето на мой, такова е било времето и на Лот. И резултата знаете. Резултата знаете какъв. И сега времето е още по-лошо и не може да очакваме това, което слушам разни проповедници. Велико съживление в България. А небесна експлозия, всички българи се покаят. Се покаят, ако се опомнат. Сега аз се моля и поста и казвам, Господи, благослови българите, благослови, прости ни греховете и благослови ни и освети ни. И царувам съм. Да ви благословили. Знаеш ли какво става в този град, София? Сега ще ти покажа само няколко неща. И на другия ден отиваме с Луче в един дом и жената си скуби косите, връща се от работа и вижда сина и мъжа и мърсува. О, брат ти! Една сестра от Требич, ще си самоубие. Защо бе се?
И мъжа го хванах, моя мъж с един мъж вика в мъртвото. Аз съм, а не се само ви, ще идеш в Ада, бе, той да се покая, да спре с тия глупоти. И тя съм уби, Мария Света. А не трябва да съм уби. Повярвала е на лъжеца, че ще се спаси така. Че а, ще избяга... Давала ще избяга от греха, от глупотията на мъжа. Една сестра идва на нашите събрани и може би сте чули там, че ние се молим за един син. И той замина за Холандия и оттам ми се обажда и казва: майко, аз се омъжих. Сина ми се омъжих. Вие разбирате ли къде отива света? И Господ вика: до сестра ми едно момиче посърнало, едно хубаво жен, за радост викам, кой е станал това момиче и кой е станал баща я изнасилил? Баща я изнасилил. И да чувате ли какво става в този град? И ние викаме: Господи, този град небесни експлозии ще се покаже целият град. Не иска да се покаже. Защо? Защото са обладани. Ето какво казва Осия за Израел. Защо Израел загина? Какво стана с Израел? И не само, не само Осия. И Йеремия. Моя народ пита дървото си и неговия жезъл му дава отговор. Защо? Защото духът на блудството ги е въвел за блуда и блудствайки отстъпиха от своя Бог. Духът на блудството ги е завел в заблуда и те решават, че ги е срам да говорят Бога и затова ще отидат при едно дърво, при Буда, при някой друг ще му се кланя там да им отговори. И няма да им отговори. Апостол Петър пише във втората глава, че блудниците са чада на проклятие. Блудството се наказва със смъртен грях, със смърт от Мойсеевия закон. Левит 20:10. За прелюбодейката и прелюбодейца да се осъдят на смърт. Ако се хване мъж, жена, прелюбодейца и прелюбодейца и прелюбодейката да се осъдят на смърт. Ако пък някой блудства с майка и дъщеря, с огън да бъдат изгорени. А аз знам за такива хора. Аз знам за такива хора, които се оженят за дъщерята и мърсуват с майка. А такива са, с огън трябва да се изгорят. Е, ние сега няма да ги горим с огън. Няма да ги горим с огън, обаче къде отиват? Качествата на нечестивците са: сближава се с прелюбодейци и дружи, а сближава се с крадци и с прелюбодейци дружи. Какво означава това? Оня човек, който дружи с прелюбодейци и крадци, е нечестив човек. Ние можем да им кажем, можем да бъдат изобличени, за да се покаят, но трябва да се върнат. И сега знам, че ще ми отговорят с: ама фарисеите хванаха една жена в самото дело на прелюбодея. Ами залежаха, заведоха при Исус и кажи сега какво да правим с нея. Който от вас е безгрешен, пръв да хвърли камък. И понеже казва и бореше съвестта, почнаха да пускат камък. И кой каза Исус? Отивай, продължавай по същия начин. Така ли? Иди си и не съгрешавай с нещо. Много време и се обажда се едно момиче от моето село. Нейната деда и се ученичка, стари ученичка. Леди беше много красиво и това уче много красиво. Обладана. Обаче не се получава. Когато ние се оговориме да отидем с Димчо в Отонет,
Не я няма. Когато тя иска да отиде, би ние се оговорим, Димчо го пръща, като сега. Той в момента е на морето. Веднага шефа му казва, лодката се спре, идва и тук да опреш лодка. Не може и не може и не може да. Обаче аз съм ви казал, ако има порнографска литература, ако има такава и такава литература, всичко да запали да ги купи да ги изложи. И един ден тя се обажда по телефона и казва, ами елате тая вечер, нали, аз съм си вкъщи. И се обажда на Димчо и той казва, не мога ли сега преди малко ми се обади шефа, търговете с удоб. Лодката се развалила. И аз си се обажда. И тя отива, взима книгите, изгара ги на една полява. Как ги събрал, да и горе, но си ги държи долу. Изгара ги и на Димчо шефа му се обажда. Не идвай, лодката се оправи. Не идвай. И аз се обаждам, викам, ще дойде, отиваме там, майка и вика. И майка, натоварям. Извиках момичето и казвам, кога започна това проблем? Ами, аз бех в Холандия и оттам започна проблем. Какво прави в Холандия? Ами, проституция. Е, спрели. Спреха, ма сега ме обладават нощно време и не мога да спа и ме разкъсвам. И ме нападат и ми говорят да съм убия и не знам какво. Изповяда греха си. Сега майка ми казва, не може да почне работа. Иди на работа и бега оттам и вика, умирам. Умирам. Ние се молихме, гонихме това дух на блудство от нея. Тя каза, че олекнало и освободена, казвам майка, и вигате проблема си. Тя да се оправи. Моя проблем не е толкова. Тя да се оправи. Добре, молихме се. Върва там в улиците и София и веднъж от една баничарница. А брат Петре, брат Петре, чакай, чакай. И аз викам, кой беше? Ами ти си от Бутанец, нали да. Кво страна? Свободна съм, намерих си работа, работа тук, тази баричарица, изкарвах си парички, добре съм, слава на Бога! Слава на Бога! Един ден, дойде на Боя на ривата, доведе едно момче, сега си имам и приятел, и то и двамата сме сериозни и имаме доверение да създаваме семейство. Да се върне, иди, върни се оттам и Господ ще те благослови. Обаче аз се моля и Господ казва, да виж какво става с това. И ти ви благослови, че да ви търси това. Това е само в едната страна. В едната страна. В домове на християни. Едни там сестри, други братя. Нападат ги разни духове. Викам, гледаш ли това порнография? Не гледам, обаче баща ми гледа. Е, баща ти гледам, а баща ти като го нема, ти не пускаш ли там? Касетата, видео. Е, понека бъде пускан. Сензотамски пъде. Не може, разберете и те са окултисти. Е, Ниво може да ги знае по-добре. Къв хотел в Филаделфия, къв беше това? Калифорния. Калифорния. Това са хора, които са окултисти, макьосници, там ядат, пият на корен, хранат ги. И да вършат тия гностоти и те печелат техните собственици на така. По целия свят пърстят, това се прави умишлено. За да може да се разврати българския народ. Да се разврати младеща. Нека ми чуя с другарите, защото трябва да чукат един комунист. Високо постави комунист, че когато са станали събитата в Чехия и Угария, тук са решили Централния комитет да разврътат българската младеж, за да не направи някаква революция. И са казали, вкарвайте тук от Запада рок-музика, каквото искат всичко да правят само и само да нема революция. Да нема, т.е. те наричат контра революция. Да не се случи като в Чехия и Унгария. И аз знам, при мен живееше момче, което беше секретар на комсомола в университета. И знам какво правеше. Точно с тия разпространяваха тогава тия рок-звездите. Той е за оня,
слави, хвала и за тебе. Абе, гледай си работа. Той завърши хирург само че. Обаче тръгна от там и си е и си е добре, и сяде. Хирург. Обладан хирург. Не се занимайте с тези работи, това не е, не е играчка. Ама, нали, да се повесели. Какво се веселите? Тия нечистивци са окултисти. И така, нека запомним и тия думи на Спасителя, защото аз не мога, когато дойдат и ме питат, аз съм разведена, мога ли да се ожена? Викам, можеш да се ожениш, обаче ставаш преводен. Аз съм разведен, можеш, нямаш проблем, но ставаш преводен. Прижива жена. Ако жена ти е починала, свободен си да се ожени за който искаш. Ако си вдовец или вдовица, но що мъжът ти е жив, не може. Това казва писанието. Аз не мога да задължавам хората. За мен е кой иска, каквото иска това да прави. Ако напусне жена си и се ожени за друга, прелюбодей. Това са думи на Исус, не са мои. И ако жена напусне мъжа си и се ожени за друг, прелюбодейство. И ще бъде съдена като прелюбодейство. Това е. По този въпрос има много да се говори за този грех, защото целият свят е затънал в тия грехове, да не говорим пък откъде пък идват тия след това абортите. Вие знаете сега, не че имам нещо против, лично против Русия или Съветския съюз, но след революцията Съветския съюз е на първо место в света по аборти, а и на първо место в света по разводи. Защото, не знам дали сте чували, но едно време преди да дойде комунизъм, аз съм бил на 10 години и се събира старци, там си говорят, а решил да дойде някакъв комунизъм и тогава жените ще ли да бъдат общи. Няма значение. Ти с моята, аз твойки така. Суингиране се казва. Как? Суингиране. Уиндиране. Суингиране, това значи размяна. А, размяна. А ние имаме един човек, който е наш брат, който извършва такава една размяна и сега е парализиран. Размяна. Сменили си жените и така се разбрали. Едно мало момиче, студентка, дойде дома. Пищи, нападате разни демони. Не може да спи по цели нощи. И аз извиках, спалната ми, кажи ми сега, ти като студентка, блудствате ли там в студентския град? О, това е вика на добро нещо. За добър ден. Събираме се на Луд Копон. Чуете Луд Копон, това значи. Момчета и момичета и играят там на такъв... Голохоро. Не голохоро. Играят на такова на хазар. Кой с коя да спи и отива в другата стая и го върши. И го върши. Дадаха ми едно списание, мексиканците дойдоха, за масоните. Не сте чули много неща за масоните, но това аз не го знаем. Има снимка, има трон в залата, на трона стои козел, образ на козел, който символизира Сатана. И хората идват и се кланят на козел. А в залата, като в спортна зала, има един тепих. И на тепиха има четирима мъже с сабли. Сабли застанали. И приемането на новите членове в ложата е публично на този тепих да извършват блудство или прелюбодеяние. Публично да ги гледат публика. За да не може след това да мърдат. Нали? Е, това съм го видял в картини, ако те са го измислили с картини. И много хора се възхищават от тия камикадзета, тия японските, какви бяха там, самураи. О, самураи, децата, аз съм самурай. Знаете ли какви самураи? 90% са хомосексуалисти. Ама това никой не го говори.
Никой не го казва. Никой не го казва. А между другото, Данаил, пророк Данаил говори за антихриста. Какъв ще бъде? Няма да има желание за жена, да. А ще има желание за мъж. Такъв ще бъде антихрист. Сега той е дух на тия гей паради, който е? Негове. Е духът неговия на антихриста. И не бива да участваме, и не бива и да го говорим, когато Панчо, като има гей парад, ти идваш на... Тая днеска ще има гей парад. Какво не интересува гей парад? Не трябва въобще да се интересува, да им не го говорете, защото техната задача е такава. Да, да. Нали, техната задача е те да се афишират, да ги види народа, да ги види. Но има ли избавление? Има. Аз съм свидетел. Един ден, около 5 часа сутринта, брат Цецо Йоко дойде, вика, бързо идва из мене, защото вика, как се казваше, не трябва да го казвам сигурно, забравих по името, да взема и долга в нощ и викаш се мукрива. И аз тичам с него, обаче се стъпих някакъв дух, като тън, беше са, и паднах и това ми се чупи, това от духа ми изтрива, това за белето, това малкото пръсте. Отиваме ни там, той е малък и толкова просто взил го на корема, така и вика, само бя, не мога да се не повече, само бя. И вика, се че остави ни тук, излез, ама да не посегне върху теб. А излез лъка и вика, дай ми нота мой. Не, си само бя. Кажи, къв е проблем. А и вика, казармата вика ме изнасилиха, но тогава ми мъчи такъв хомосексуален. Не мога да си живя от това. Не искам да живя. Защо да живя? Тая мръсотия ще се самоуби. Дай ножа, не бой се, Бог ще те освободи. Щом не искаш, Бог ще те освободи. Нема да бъде. Дай ножа. Даде той ножа, стоди го там на профета и го леги там, сега по гърто на крива. Той легна по гърто. И аз над него. Дух, а хомосексуален. В името на Господ Исус Христос. Напусти тялото му, излез от той. Почава крещи да вика. Какво стана, бе? Страшно ми изрита, вика тук в време и тези. Но нищо не е около нас. Нема маим. Той не е пътил, кой не е пътил, знае. Не се вижда. Не се вижда. И какво става? След един месец го виждам. В една домашна група на Витушка, го видах там, какво става? Свободен съм, слава на Бог! След още една година се ожени, роди му се дъщеря, инженер е по професия, жив и здрав. Имаш ли проблем? Няма. Слава Бог! Няма проблем. А това са песове. Отивам в правец. Една жена, майка на двама бизнесмени, е болно от рак. Правят ми маги, маги ми правят, не знам и кога правят, аз пошагам да се моят Господи, пусти греховете и молете, раздружи магиите, никакви маги не ги правят и издевряват мъжа си. От там е проблем. И аз си казвам, издевряваш на мъжа си, това си болно от рак. Рак на гениталия. Искаш ли да бъдеш изцелен? Е, искам, ма не е верно. Казва ти се на мене. Мъжът, който изневерява на мъжът, се казва Милчо. А вика, кой е това Милчо? А ви Милчо ми е вика инструктора по автомото. Ама той ти е инструктора, ама какво правиш с него? Нищо не прави. Ама вика, младши председател, дух и живи, и аз от те да ги знам, от те да знам това Милчо, от те да знам, че ти му изневерява. И еми да се помоли, брат Петър, аз не трябваше. Защо? И защото тя не се кае. И аз полагам ръце върху нея и като ми изрита тук в корема и аз се сви. Това демон. Изрита ме, аз се сви. Викам, аааа, търбец.
Ама нема да се може. Нема да се мола. Ще се мола, когато кажа, че си изневерила на мъжа си с Милчо. И спираш. И спираш. Това Милчо изобщо да го има в главата. Ама не, не, това не е така. Прибирам се аз тук. Идват бизнесмени. Прав Петре, ще ти вземе пари за Божието дело, там в моите села се моли за майка. Майка ти да ми се обади по телефон и да кажеш това, което Святия Дух ти казал, бе, бе, ама не, то не може, какво, ама нема, може, не може, не може, бе, момче. Ама вика ти, майка ми, ако оздраве, вика ние ще повярваме в Бог. А вие поставате Боби на Бог, нали? Вие му поставате Бог. Бог ми поставил слоя на вас, че ако не се покаяте, ще горите във вас. А вие му поставите слоя. Селиш марка, ние ще повярвате. Нема да стане моите вече. Ама ние сме бизнесмени. От колкото сте бизнесмени? Но какво си въобразявате? Имате пари. Идеале, имате пари, купете на майка ви здраве. Е, това е положението. Какво трябваше да каже тази? Вярва. Пълнах се, съблазиме, подведох и Бог щеше да изцели. И щеше да си живе. А защо? Не сме рука. Гордост. Гордост! Ето това вършат тия демони и тия бесове. Гордост! Умря ли тази жена? Умря. Какво друго да стане? Обажда ми се един българо мухамедани от Англия. Директор на търговска верига. Вика, материалът съм много добре, но не атакува хомосексуален демон. Не го искам. Не го искам. Каквото поискам, материалът съм много добре, мога да си го доставя. Нали? Директор на търговска верига. Българин Мухамеда. Обади ми се по скайпа. Обажда ми се. Айде по мирния договор. Отрича ли се по мирния договор? Но викам от сърце трябва, не само да го изпееш, да отрича се от сърце. Целият ми род са мюсулмани, аз обаче, няма да казвам на родините, но приемам Господ Исус, Исус Христос за Господ. Приемам, по мирния договор се кая, по всичко това се кая. Моля ми се по телефон, той е в Лондон. И аз заповядам на хомосексуалния дух да го напусти. И той пищи оттам и реве. Аааа, пищи. Минава един месец, той се обажда от него. Брат Петре, аз съм пълнен директор от Българо Мухамедани. Какво става? Свободен съм. Само че сънувах вика един сън. Че ме гони един гол мъж. И аз бегам. И се седих по едно време. В името на Исус! И той се качи вика на, там, на автобуса и чет. Ами викам, той ще иска да се върне в името на Исус. Махи се. Бяви. Същото и с блуднически демон. В името на Исус, молете се, ето идват при мен, идва пастир от Южна България там. Атакуваме такъв дух. Викам, моли се сутрин и вечер. Опази, Господи, опази ми от тия бесове. И това е положението, което е скрито, но Господ каза, че всичко ще стане явно. Всичко ще стане явно. И не се спазват тия неща, знаем колко са разводите, знаем колко са абортите. България може би е на второ место след Съветския съюз по разводите. А между другото, един брат работеше в съдебната палата и там в архивите на съдебната палата е намерил, че в 1900-та година в България са се развели 6 души. 6 души са се развели, т.е. 3 двойки. И шестимата са артисти по професия. А ние артистите ги величаваме до ремеса. И когато някой артист, ами това му е петата жена и хората. Аз гледам, жени се за шестата си жена. И тия артисти учат народа на морал. Учат народа на морал.
Спомням си, бях ученик, заведоха ни в младежкия трактор на някакъв театър. И свърши театъра. И разглеждат нали, пиесата, а комсомолци, нали, партийни, комисионери. Един военен стана облечен в униформа и каза, така ли възпитавате вие младеж? Аз съм сигурен, че това, което вие говорихте от сцената, след един месец тия младежи няма да си спомнят едно изречение. Обаче ще си спомнят по какъв начин си палихте цигарите. По какъв начин се чукахте да ви пи. Това ще си го спомнят. Така ли възпитавате народа? Артист. Ами какво да ги прави? Това е положението. Обаче народа мечтае. Моята племеница искаше да следва Витис. След това стана Нафтис, нали? Да, да. Обаче нейния на баща и братовче беше програмен директор на Народния театър. И тя поговорила с него. Ако може, той нещо има възки в Нафтис да влезе, защото беше хубаво, беше красавица. И Чичо я седи и казал, Роби, ако искаш да вземеш главна роля, първо трябва да видиш през леглото на сценариста и после пред леглото на режисьора. Иначе не може да се вземе главна роля. Ама защо? Ама това е положението. Това е истина. Един ден този човек ме покани да му занеса гъби, аз тогава гледах гъби, отидах в неговия дом, нека да живее на оборище. Покани ме, хапнахме, къщата му е така на два етажа, по един столбик, хапнахме, пинахме. И той ме докара до моя школа. Си по пътя го пита, не можеш ти да си програмен директор на Народния театър и да не си член на партията? Вика, не съм. Не съм. Може да ти е чудно, но не съм. А може би и сте много добър специалист. Но не ти да така. Държавна си. Той ми викаше, Пепо, защото си сравнил. Пепо, аз съм в глутницата, макар че не съм. Аз съм същата глутница. И ако аз не вие, като другите болци, ще ви изядат, ще ви изядат. И затова трябва да вие и да постъпва точно по този начин. Но на твоята племеница и казах, нямаш работа там. И тя отиде строителна инженер, ще се завърши и така. Така че, ние ги величаваме до небесата тия хора. Ама знаете ли какъв е живота? Какъв е живота? Ели тия рок звезди. Звезди, той ще бъде по-велик и по-известен от Исус Христос. Ели какво като си известен? Какво ще стане като си известен? Сред блудниците е известен. Известен ще бъдеш на боклуците. 40 самоубийства имаше до преди години между рок музикантите. Еми ето резултата. Водят ни към самоубийство. Затова това слово е дадено да се замислим. Да внимаваме на живота си. Може да се подпознеш. Може да паднеш. Като да ви погледна онай красавица Вирсавия си къпе долу и той е цар. Доведете ви. Е цар. Ай, доведете ви. Кво да прави с мъжа? Сложите го там на най-опасното место и се дърблете да го убият. Убиха го, обаче Господ не види ли? Праща пророк натам. Царево, имаше един човек, имаше една овцица, а друг един, имаше и цяло стадо, оба му дойдох от гости. Той не си от заколи от неговото стадо, а за мама човек овчица. Без грубо този човек заслужава смърт. И ще върне четирикратно на човека. Четирикратно според Моисеевия закон, ако някой открадне овца, трябва да го върне на открадне тия четири овце за една. Аз слушах, че 62-а година, че такъв закон е имало в Швеция. И знаете как са пресекни? Като паднат един краде, че от крана 1000 лева, той трябва да върне 4000 лева на той, когато обещатил. И се пресичат, но сега казват и сега е там и там, ужаси и сега.
Но въпреки това, брат Данчо, който завина за Упсала, каза: брат Петре, тук в Швеция няма кой да те разсърди, няма кой да те разгневи. Всички се усмихнат и начетиви, и симпативи, и доклади. Няма кой да те разсърди. Това е положението. Да, да, ама това швед и дрита в Слънчев бряг. Еми, да, знае, а тогава, когато аз беги, беше сухрежим. Сухрежим и си има хора нечестиви, си е нечестив. Товарът се на тия на хора, които отидат в там, тия Балтийските републики, да се напият, като казаци. И пияни оттам се връщат швед, защото Швеция не може да се напият, няма кой да им даде. Имаше купони имаха по 100 грама водка на 24 часа. Да си вземи повече не може. Кажи, брат, просто. Във връзка с Содом и Гомор, някъде е записано, във връзка с Содом и Гомор, защото да, това, което говорим за разврат, там пише така: грехът на Содом и на Гомор пише, че е гордост, пресищане с храна, безгрижно спокойствие и на сиромаха, и на немощния там никой не обръщаше внимание. Това е във връзка с всичките да са комплектен. Еми аз друго знам, брат Христо, че едни ангели дойдоха при Лот и му казаха да става и да излиза, защото града ще бъде унищожен. А жителите на Лот, мъжете, налетеха в дома ми и казаха: дай да го познаем. Дай да ги познаеме. Кво ще ги познават ангели? Кво стана? Излезоха ангелите и ги ослепиха. Дай да ги познаеме. А кво каза Лот? Имам две дъщери, ето ми дъщерите, блудовете с тях, от тия хора са ми гости, не мога да ми ги дам. Не мога да ми ги дам. Какви са тия хора? Да ми обратни са ми. И сега, слушам ми тия географикни някакви професори. Абе, те Содом и Гомор, хората, вика, са били прости тогава и са там имало много, вика, сяра. Много прости. Имало е сяра, такъв залез, камъни са били от сяра и те си градали къщите, вика, и оградите са сяра и са ги лепени с асфалт. И затова са се запаляли и затова са изгоряли. Да, бе. Кой ги е запалил? Некой ги е, сярата се е запалила и си изгоря. А друг професор пък казва: паднал е, вика, един астероид и се е ударил в Монблан. И оттам е отскочил и е паднал, вика, че Содом и Гомор и затова ги е изгорил. Да, това е губене. Как ще отскочи, бе, ти даваш си, това е отгоре, с това сила ще падне, там ще ли отскочи и Монблан. Отскочил е, отскочил. Чудят се как е. И някой път говорят хубави работи, ама някой път те такива простоти говорят и писанието си казва там, че Господ ги прави учените на... превръща техното ученост и знание в глупост. Та това е основната причина и естествено възможно е, брат Христо, и за сиромасите, но трябва да знаем, че Исус казва: не аз, винаги ще имате сиромаси. И аз ви казах, че антихрист ще дойде защита на сиромаси. Той е идвал. И народът ще ги излъжи. Той е идвал. Духа на антихриста, комунистическото учение какво е? Братство, равенство и свобода. Къде го? Къде го, братство? Дойдоха. Това е лозунг на френската революция. Още е френската революция. Ама те го хващат и го... Еми, те го продължават. Обаче, като беше реквизиция по село, за да ги притиснат, да ги притиснат, да влезат те кейцето, аз изпомням, исках там на родините ми, яйца на декар. Ако имаш 50 декара, трябва да деш на държавата 5000 яйца. Откъде да ги взе 5000, той не е производител на яйца и на кокоша. Обаче ги преследваха и ги глобяват ги да плати яйцата, да купи яйца, да ги даде на държавата. И тогава ми останал така спомен, аз бех 10-ти годишен, 13, може би 14-15 годишен. В гроба, брат Христо знае кой е гроба между Саранци и Баира и Негушево, да, Баира изкачва там гроба, не Негушево, а Саранци и Камарци,
Това е местност, която се казва Гроба. Аз се казва Гроба, защото там бил покрит с трупове, когато е дошъл този Аледе. По време на освобождението, това е било поселено избити хора. Гурко е минавал. Гурко, да. Гурко. Много трудно е стигнал от там, много народ е загинал, но той е застанал точно там, дето е гроба. А турците са били натрупали на Аравах Монах от гробна армия и с много муници, нали, защищават профеда от Аравах Монах. И той ги ударил с артилерията от тук, в гръб ги ударил и оттам и въздушнаци, и тук, али, те се излизали и се върбава там си чест. И там на гроба, по време на колективизацията, някой обесил една кокошка. И е служил там на едно дърво, където на една отбивка. И там на отбивката е една цяла поема. Аз не аз знам поемата, но знам само парите стихи. Не мога да понасям по две яйца на ден да снасям. И надолу вече се обяснява защо. И защо е служил край на живота. И имаше такава приказка там на село, как си, не мога да понасям по две яйца на ден да снасям. Брат Христо, бил ли си на това време? По това време, как ги мъчаха да ги вкарат в такия сет? И сега казват, по-добре беше. По-добре беше. Моята леля имаше 50 декара има. 50 декара. Дадох ми 20 лева пенсия, защото е вдовица, преди почина. Не са и дали 50 лева от тия 50 декара, как се казва? Рент. Нищо. И кой това? Какви са тия? Експлоатация. Нали се рапи? Грабители, бе. Отиваме в Одеса. Отиваме в Одеса. И там едни, дойдоха около мен едни жители на Ленко. Аз ходих в едно теки есета. Докарали се едни мотокар български и не ще да работи. Не работи, бе, не иска да работи. Ключваме го, не работи. И аз погледнах, викам, дигни капака да видя батерията. Ма как ще работи, бе, батерията ми е сука. Ама какво значи сука? Тя трябва да се заведи, бе, да се залее, средна, да се обравейто, тук имате, тук изправител, има си на електрокара и на такой изправител, попътване, как да стане, какво да стане? И председател на ДКЦ, кой се разправи, да се занимаваме с зарежда, 60 тук на години ще бракуваме. И ще го бракуваме. Обаче, събраха се около мен всеки децарите там и викат. Абе, братушка, абе вика, тук у нас постоянно ни говорят, че сме рабе. Аз вика, моята надница е верована. А партийният секретар е 20 години. Това рабо ли е по български? И там един вика, абе, а не така, че човека ще му отвориш предаде. Нали са същите и нашите и тия? И тия и уния са същите. Равно ли е? Той взима 20 лева, нали са 20 рубля, аз имам 2 рубля. И така беше и потекия се. Моя съсед, Илия. Коси ми, вика, коси ми, коси ми, кой е косил, знае как се коси, да маха 4 декара е едно. Обаче никой може да е покоси 4. Ще е 3 декара, 3,5, някой по-малко, 2 декара и го пишат. 50% труден, 75% труден. А то стотинки. И ние вика, чакаме на края на година. И като направиха сметката и като казаха, че труден ден е 2 лева, значи 70% от 2 лева, правим го сметка. Викам, до тук съм, купих си 4 кози. Моя съсед до мен, дето е, долу към Арта. Баща му на Димитър. Купих си 4 кози, пошлях да си ги паса, да имам млеко за децата, двама синове имам, вика да ги изхрана. Хода някъде към малки да поработа за хлеб. Напуснах. Обаче дойде и друга заповед. Е дебна. Трябва да се унищожат козите, защото унищожават гората.
Немате право да имате от две кози. Това е една коза максимум. И идват да ги вземат. Това, което взимаше от мене яйцата, бай Григор, беше и тогава, вика, приемаше и идва и вика. Михаил сега, Михаил е. А идваме за козите. А ми, добре, дошли. Къде са козите? По България. Е, там вика на това. На сейванта на това. Той ги заклади и отдрал. Немаш право да ги ходиш. Е, как да не, те са мои. Ти не си ядеш тия кози, децата ми да глупи. Аз се махам. Това беше, брат Христо. Некои хора са се облажили, и то много, много са се облажили. И то равенството беше между тях там, бандата. А, и там се караха, едни и други не можеш да се понасят, едни и други се трепеха. Петре, само да вметна, понеже ти теж помнили. Аз бех по-малък съм от тебе, но помня като дете се покрили от мене, майка и баща ми. Но дедо ми, който страхнали да му взимат, той имаше волода, след това коне, каруците и конете и това, и избегал там един-двама души, са избегали там и с родината нагоре, значи, към вас. И се закрили няколко дена. Добре, ма Чичо ми е бил тогава млад офицер, съответно партиен член. Баща ми беше безпартиен, много го просто. И вигнали го и Чичо ми и баща ми са отишли, са го намерили и са му говорили, че, нали, баща ми имаше една така притеса, аз се отричам от нея. Каквото за гола сам, така и за мен. Демек, нали, трябва да се покоряваме на власт. Но той пак е библейско да се покоряваме на властите. Всичко това било поради неправдата. Господ говори словото, че щом не искате, нали, мен да ме слушате, да ми се покоряваме. Ето ще слушате, еди кой. И затова дойде това време. А сега слушаме. Еми, затова и толкова сме благословени. Еми, ама също и сме готови. Лъжа, измама, идва от всичко от Духа на Антихриста. Много тази приказка, че хубаво беше тогава, всички, голяма част от хората си спомнят, че бяха млади тогава, че имаха енергия, бяха ученици и деца и без особени отговорности и грижи. Естествено, че това им е било хубаво. Ама другото, понеже родителите са ги пазили от другото, от грижите, от неприятностите, от... Мен са крили от мен. А крили с мамието, той тук казва. После ли го казаха? Са ги крили от децата, защото ти е било страх. Да. Ама дедо си ми е виновен. Да не вземат да говорят... Той говорил така. Абе, дедо Благоев вика не говореше така. Значи лъжата е тръгнала още от тогава. Благоев е... Духа на Антихриста е лъгал народно да влъжа това нещо, да се пане народно от Христо към Бог. Отиваме да се молим за едно парализирано момче в този комплект на Заимово. Помна, не знам кой е блок, едно беше на първи етаж. И той е парализиран, лежи момчето и аз го казвам. Аз съм свидетел на изцелени хора, на бежени, които бяха напълно трупове, парализирани, Господи ги цели и сега са живи и здрави. Ако искат, ще ти ги доведат тук да ги видиш. Едната се казва Кети, другата е Здравка. Но и целението става чрез молитва и Бог ги цели, съм аз лечител. Господ ги цели. Но в името на Господ Исус Христос. Искаш ли младежка да се молим за Твоето изцеление, в името на Господ Исус Христос и Святия Божи Дух да те изцели. Ти трябва да повярваш, че Исус Христос е Син Божий, че е дошъл тук, донесъл Евангелието, хората да се обичат, да си помагат. И е умрял на Голгота на кръста за твоите и за моите грехове. И е възкръснал. Ако това го повярваш и ние се молим, Господ е мощен и силен да те изцели. И той казва, лежи парализиран. Съгласен съм да се молим на Бога. Аз вярвам, че не може тая вселена да е резултат на слепия случай. Има някаква сила. И тая сила хората наричат Бог. Има някакъв световен разум. Обаче искам да се молим на Бога, на световния разум, вселенския разум, в името на Димитър Благоев. Е, лъжите. Ама пред Бога ми говорим. Ясно казвам, ако момче Димитър Благоев е умрел, Библията казва,
Живите не трябва да се молят на умрели. Ти си жив човек, как се молиш на Демитър Борис? Абе не може бе уче. Ако искате да се молите за моите царени, ако искате да се молите само в името на Демитър Борис. И аз им казвам, моите приятели, айде да се. Ама нема ли да се моли? Айде да се моли преди името на Демитър Борис. Какво ще стане? Нищо няма да се. Вие разбирате ли докъде някои хора са им пробити мозъци? Аз нямам нищо против, нито го знам Димитър Благоев, нито го знам биографията, може да се е говорил за социална справедливост, нищо не знам. Ама е умрял. Умрял също като Драгой, това Драгойчев. Шалтар Драгойчев може би се усъмни или се засрами, защото имаше при него един мъж и една жена говореха на руски език. И аз го питам, Чавдаре, вярваш ли Бога? Вярвам, ние Библия. Подарък ми е от Андрей Николаевич Туполев. Знаете ли кой е тук? Конструктора. Конструктора. Първия реактивен двигател, самолет с първия реактивен двигател е на Туполев. И други. Има огромни момента, сега руснаците имат големи бомбардировачи Туполев. Нали, грамадни. Те майче скоро казаха, че е някакъв американски и се е приближил от друг. А после руски изтребители са му казали да се разкарат. Той ми подари Библията. Ние с него бяхме приятели. Нали, той е, мисля, че към от 70-та година си е забирал Библията. Но говорихме и той каза, 1600 операции съм направил на сърца. Аз знам анатомията на човека и не може тая анатомия, чудна хармония между отделните системи в организъма, в чудна хармония работят. Некой ги командва и те си знаят, всеки си знае работа. Милиарди клетки работят и всяка клетка си знае работа. И това не може да е резултат на случайност и на следствие. Не може. Има Бог. Народът го наричат Бог, ние го наричаме световен разум. Викам, добре, искаш ли да се молим на този световен разум, който аз го нарича Бог, в името на Господ Исус Христос? Защото твоето царение може да стане само, ако в Негото име ти се простат греховете, тогава Святия Божи Дух, чрез силата на Святия Дух, ти ще бъдеш и царе. Той имаше рак на дебелото черво. И той казва, аз вярвам Бога, съгласен съм да се молите, но не в името на Исус Христос, а в името на Бахай. Абе, викам Чавдаре, кой е това Бахай? Абе, Бахай е един иранец там, който е умрял и има, аз знам, че има там мавзолей, бахайски хода в Иран да му се хванеш. Като на Георги Димитров беше, по същия начин. Ама ти знаеш ли, той най-големият поет, най-големият такова, борил се за правата на жените в исляма, ама той се борил за исляма, ама не може да те изцели Бахай, бе, ти си професор, бе, човече. Такъв Бахай, бе, искам да се молим да умрел човек. Да умрел Бахай. А Исус е жив. Той има така, имаше домашна помощничка, им казва. И тя вика, ма моля ми се, ма молете се за него, ма ти не знаеш колко е добър. Викам, вярвам, че е добър. Направил е 1200 сполучнени операции на сърца. Обърнете внимание колко добри неща е направил. Спасени са били 1200 души. 400 са били несполучни. Той казва, може ли аз да съм имал вина. Но от другите старава съм се по всекъв начин. Тия хора са останали живи. Направим операция. Какво е това? Добро! Добрият човек! Много е добър! Викам, сестро, няма да стане царе. Няма да стане. Може би заради тия руснаци или те да го знам. Той е имал, аз съм чувал, че е имал хомосексуални наклонности. Това и аз съм чул, но може да е било така. Ама той заради тех, аз искам да останаме на саме да го попитам. Какво нещо, те обаче тия руснаци до него попадат. А и може да са пратени там. Контрол. Али един и други. И той казва,
От сега отивам до Франция, за да уточняваме на диагноза. Като се върна оттам, ще ти извикам да си говорим. Отида до уточняване на диагнозата и го върнаха обрал. Не може в името на Бахай, не може в името на Хитлер, не може в името на Сталин, не може, обрали са. Обрали са, това ви казвам. Молитва само в името на Исус. Това е положението. Иначе може да почитате светиите, нали? Даже и в името на Петър или апостол, в името на апостол Петър излезе. Няма да излезе. Той ще се присмее. И Петър, познавам Исус, знае. Ти кой си? А в името на Исус има сила. Аз съм го изпитал. В себе си, когато сме се молили за болни. Миналия път ти казвам това момиче, болно от епилепсия. Няма да излезе. Демонът от нея, ръмжи и вика, няма да излезе. Ние сме два, няма да излезе. И двамата. Няма да излезе. Махай се, защото като се одева, вика ще те залепа за стената и сестрите. О, не, брат Петре, молято ще ми се моли да ме пострадат. И аз да стана тяло и си и ритана. Сатана. Ясно ли ти е кой е Исус Христос? Нали знаеш кой е Господ? Исус Христос, Сина на живия Бог. Излезай! Аааа! Излезай от Господ. Нали знаеш кой? Той знае. А ние хората... А, кой е той Исус Христос? Той е някой мъченик там, разпънали го на кръста, после обявали, че учениците го откраднали, а те казали, че е възкръснал. Възкръснал и е жив. Аз знам, че е жив. Чувал съм от него думи. От него съм чул думи. Нали? Жив. Така че само в неговото име. Но пак ви казвам, изповядайте греховете си и ги оставяйте. Това е покаяние. Промяна. Нали знаете? Промяна. Каква промяна? Промяна, ама сърцата ни, главите ни, пак тук не са както трябва. Е, тръгнаха някои. Някои тръгнаха. Но това е, брати и сестри, ние говорим за тия стихове от писанията. Кайте се, ако сте ги вършили, възможно е и като деца, и като ученици, ученички, и като младежи, и като комсомолци и така нататък. Изповядате, оставете ги, Господ е милостив, ще ви помилва, но спрете. Защото не знаете в кой час ще паднете и си замирявате и не знаете къде се събудите. А това е много страшно. Това е много страшно. Така, увлекохме ли се? Не, добре. Сега, брат Христо, имаш думата за въпроси? Нямаш. Нямаш? Освен за грабители. Първо търсете неговото царство и неговата правда, всичко това, облекло, храна ще се прибави. Ако заменим неговото царство с другото определение, Божието царство е правда, мир и радост, Духа света го. Да. Значи, първо търсете правда, мир и радост и правда. Господ е праведен. Първо трябва да има правда, след един път задах въпроса. Може ли да има любов без правда? Да лъжиш един човек толкова години? Еми не го обичаш, ще го баламосваш. Само със свърхестествената сила от Господа може да го обичаш, да му каже, че той е лъжен и да се върне. Така че ние, дето сега ни лъжат и ни крадат, ние им прощаваме и в ръцете на Бога. И молим Господа да ни защити нас и домовете, но ти лечи тия човек, защото ние сме били такива, а ти ги допълни. Да се молим за техното покаяние. Само си мисли, че нито си гладен, нито си жаден, имаш покрив над главата, сверху грабвате. Обаче не си си обаче. Те искат, не бе, грамата искат, ама Господи. Иво, ваната мъкната да чуя. Добре, Петре, аз искам да благодаря на Бога. С нощи моя внук се прибира много късно, беше от работа. Идва при мен, има радостен, щастлив. Бабо, да ти разправя днеска, Бог ми помогна. Запалила се газовата бутилка в работата на бисарият. Моите колеги вика, взеха там да вика, да скача, да се... И Бог вика ми помогна, вика и аз вика се справих, вика добре, вика че ни експлодира. Искам да благодаря на Бога, че Бог е запазил и днес ми колегите в данно цяло. Слава на Бога, друг някой да прослави Бога. Нещо да се изглежда, прави.
Аз, ако съм го казвал на отделно на някои хора, искам да кажа за брат и сестра, доктори. Един случай с кръвно, понеже много пъти говориш за кръвно. Сестрата с слабич, с високо кръвно, 170. Взима различни лекарства, едно след друго, сменени, няма резултат. 4-5 апарата подредила, дали е верен този, дали е верен другия, пак няма резултат. Не може да разбере, в един момент не може да ходи просто и от изтощение, и от високото кръвно. И вика и някой свещеник да дойде да се помоли при мене и викам, добре, това е хубаво. Звъняхме там по телефона, но докато да намерим някой и викам, добре, ти имаш ли желание и ти да се помолиш и да участваш, да, и ще се молим. И се молихме и Господ е този, който я изцели. Брат ти даваше съвети по телефона и той е кардиолог с съдови заболявания се занимава. Независимо от това нямаше никакъв резултат. След това, докато се молихме, не можеше да стане права. На леглото обаче се кръсти, повтаря колкото можеше там, колкото имаше така възможност. Вярваше. Господ я освободи и дано нататък да се прави с мен. Амин. Ами, идва момент, когато почваме да миналия път ви предложих да се молим за Добрин. Нямам информация, с една косачка си отрезал пръстите, зашили са ги хирурзите, дай Боже да се възстановят. Аз гледах по телевизията, момче му отрезали краката, влака му отрезали двата. Зашили са ги. Така са ги направили хората, че Васко тичаше вече с тия маратонките и казва, възстанових се крака. Отрезали, залепени, гипсирали и Васко тича. Глава са зашивали. Глава са зашивали. Глава. До 2 часа. Глава са зашивали, да. Зашили нервите. До 2 часа могат да се зашиват. До 2 часа, ако след 2 часа вече. Вече край. Те са вземали това пръстите и са ги закарали веднага в болницата. Дано. Ама лекарите сега не гарантираме. Те не могат да гарантират. Но дай Боже, пък човекът да си има пръсти. Така, моля ми се за Калинка, за съпруга и сина и дъщеря и зет и внуците и в САЩ. Редовно ни слушат и са много благодарни. Слушат и гледат и вика, ние сме много далече, там некъде в кой беше щат. Да се молим за тия наши сънародници, не само за тях, а за всички останали. Да се молим за сестра Маргарита от Плевен, която е на легло. Сестра Юлия от Плевен дойде на Болина Ливада, моли сме се за нея. Господ я изцерил и тя е съвършено здрава. Да се молим за брат Младен и Димитър Чулаков, един е пастир на 50-та църква, другия на Божия църква, познавам ги двамата. Да се молим и за сестра Бойка, голямата Бойка, за нейния внук Борис. Нейните дъщери и зетиове не се молят, обаче внука е на 3 години и казва, мамо, тате, вие защо не се молите, когато ядете и не благодарите на Бог? 3 години. Познавам Борис и такъв Борис. Бог да го благослови. Ето и сега хората викат, а бе децата не разбират. То разбира повече от баща си и майка. Да се молим за страна на сестра Емилия, семейството и в момента пътуват от щатите много големи Атлантически океан, да ги опази Господ и ви здрави, като е за това България. Тая жена, дето беше миналия път с дъщеря си,
където тя свидетелство, че нещо имаше някакво свидетелство. Ще се молим за тия хора, Бог да ги помилва, да ги благослови. Има тук още един голям списък. И ако имате и вие да предложите нужди, освен дето брат Христо казва, да благослови Господ и да вразуми грабителите. За децата, за домовете, да си за? Децата. Внуците. Децата, внуци, домовете. Децата и внуците на всички вярващи. Да. Господ да ги захости. Да се помолим преди да дойде да влезнем и се опали. Петър Велков, ти не се сещаш, той идваше, но стълба стоеше там в Голина ливата стежа. Той ми се обади, че е по-добре... Ето е болен от рак ли, Петър? Не от рак, а инсулт. А, инсулт. Където имаше много инсулт, той Бог го държи. Ага. И така. Петър Велков. Той понеже, нали, поддържаме връзка, той че с мен е повярвал. И отдей преди да влезна ми се обади, че неговите синове много го турботат. Има двама сина и му вика добре и много, много го турботат. И той ви каза, не знам какво да прави, но нищо ще се молим, защото жена някога пък ги е прокляла, когато са развели, да не видите. И аз му казвам, ние трябва да се молим за покаяние и те самите да се отречат от това. Иначе как ще стане? Да отречат от клетвите на майка. Иначе как ще стане да ги доведе до покаяние, друго не знам как. Ами добре. А че е по-добре, благодари на Бога и поздравява църквата. По-добре. По-добре. Къде? Да. Слава на Бога. Добре, брат Христо каза. Евангелието от Свети Йоанна Богослова, 17 глава, Господ Исус Христос отправя молитва към Бога Отца и казва, не да ги вземаш от света, а да ги опазиш от лукавия. Амин. И смисъл да той се моли, нали така е, и казва, боротай са пред нас, но иска и ние да се молиме за тия беззащитите, които ни е неудобно представят, че имат нужда от това, от защита, от освобождение. Господ да защити беззащитите от насилието на тия нечестивите човеци, които въртат. Господ им е дал и той команда всичко. Абе, мисля, не всички са нечестиви, брат Христо, които властват. Има хора, които за това са учени. Учени са политически и подобни. Казвам, че всичко прави са нечестиви. Тези, които нечестивите, които грабят от народа. Ами ние сме задължени, молете се за власти, за управници, за високо поставени, ниско поставени, ние се молим. Със толстик също. Обаче, Господ да подейства тия дето грабат, да им помогне да се покаят. Имат безсмъртни души. Да се покаят, защото има едно после и тогава няма да могат да се оправят, ще бъде късно. Ами добре, да се изправим. Господи Исусе, ти дойде, за да ни кажеш истината. Наистина и Моисей е бил проводник на Божията истина и на Божието Слово. Амин. Но ти дойде да кажеш самата истина, да я потвърдиш. И затова ние те молим и сега да ни опазиш от тия грехове блудство, прелюбодеяние, мъжелощство, скотолощство и други извратености, които може да докарат народа ни под заклятие. Не дай си Боже да изговориш тая дума, заклет да бъде този народ. Това означава на изтребление. Ние сме сигурни, че в град София има поне 10 души, които са праведни пред Тебе, които живеят справедливо. Заради тях ти няма да погубиш праведните с нечестивите и затова те молим за мир в град София. Молим те да опазиш страната ни, града ни от катастрофални земетресения. Ето има прогнози, че в събота температурите ще стигнат до 40 градуса и някои хора може да си отидат в този свят, като не се съобразяват. С тия горещини излизат навън, без да си дават сметка дали ще могат да издържат. И ние те молим да ги вразумаваш и да опази страната ни от тия горещини. Може би това ще бъдат няколко дни, но ти си наредил така, защото момента се пече хляба на нивите, зре житото и ти искаш то да бъде опечено добре. А на нас ни опази,
защото си обещал, през водили ще минаваш, те няма да те потопят. През горещини ли слънцето няма да те опече. Затова те молиме ти да ни опазиш, Господи, да опазиш домовете ни, да опазиш синовете, внуците и правнуците на твоите деца. Господи, тези хора, които имат нужда от изцеление, били те в България или далеч от България, които ни слушат, в този момент те молиме ти да ги посетиш и в момента, когато те ни слушат, отново да ги посетиш и те да получат благословени и царени. И ние те молиме всички българи по лицето на целия свят, лоши и добри, да ги пазиш от всякакво зло и да им помагаш. На ония, които не са се покаяли, те молиме да им дадеш дух на покаяли. На ония, които са се покаяли, да им дадеш дух на вярност, да ти устоят верни до край. Молиме ти за Даниил, 19 годишно момче, депресирано, молиме ти за неговите изцерени. Молиме ти за Любослав, 18 годишен, също от депресия, за покаяние. Молиме ти за Нина, за пълно изцерени. Молиме ти за страх Красимира да я изцериш и отчите от пердетата и ако трябва операция да й помогнеш. Молиме ти за Стояни Даниил, за пълно освобождение и спасение. Милост за Симеон за смирение. Милост за Наташа за изцерение. Милост за мир и разбирателство между братя и сестри. Рождени братя и сестри, между които е и нашия брат Сашо, мир да има между него и брат му. Молиме ти за изцеренията на Миро, Гери, Славена и Здравеца. Молиме ти за изцеление на семейство Катранови. Молиме ти за изцеление на Светла и Александър. Молиме ти за възстановяване от инсулт на Веселина. Милост за Димитър, цари бъбреците и стомаха. Молиме ти за покаяние на Валентин и на дъщерите му. Милост за Владимир, 40 годишен стромпа в крака. Милост, Господи, за брат Тодор, за изцеление на бъбреците и черния дроб. Господи, милост за сестра Катя, която има тумор в главата. Помогни и съвършено да се очисти, да се освободи от всяко влияние на нечестивите и да предаде духа, душата и тялото си в Твоите ръце и си мощен да изцериш, защото аз съм Твой свидетел на изцеряване на хора от тумор в главата. Такава беше сестра Пенка от Стара Загора, от Ямбол, не от Стара Загора, от Ямбол, която обикаляше след изцерението цяла България. Молиме ти за Ваня, изцерени от дебелото черво. Молиме ти за Васил, за съвършеното изцерение на брат Васко. Пълна победа и пълно изцерение. Господи, смили се за Теменушка и изцери Петя на сестра Теменушка и промисли за бъдещето и къде ще следва. Молиме ти за Николай на Цецка, за Авиле пред майка си, че се връща в света, че ще пуши цигари, ще пие алкохол и ще взима наркотици. Господи, помогни му да се свести и да се опомни, за да не погине душата му. Милост за Николай на сестра Марта, същото те молим да му помогнеш да изхвърли тоя демоно, или какъв беше там дявол, който седи до компютъра. Смили се за сестра Кристина на Розалия и развържи и освободия. Мило за Емилия, Кристина, Николай, Теменушка. Мило за Доналд Балчик и Церия. Мило за Калинка от Балчик, за съпруга и дъщеря и сина и внуците. Мило за сестра Петка от Добри, сестерята и внуците и съпруга и зети. Милост за Валентина, освобождаване, Господи, здраве и изцерение на очите. Милост за Хавина, за изцерение на кръста и тя се намира в Лондон. Господи, помогни. Молиме ти за Полина, изцери Поли. Господи, благодари ми ти, че е излезла от болницата. Бъди с нея, укрепи здравето и силите и молиме ти за моята сестра. Доста време е... Я мъчи тоя грип.
помогни, освободи и царя. Тя вече е на пределна възраст, 88 години. Но ти и царяваш и възрасти, и деца. Аз съм свидетел на царени хора над 90 години. Затова те моля и царя и дай съвършено здраве. И сега те моля, Господи, молиме те всички заедно, защото ние сме Твоето тяло, Христово, молиме те с Твоя дух. Мини от човек на човек, от глава на глава, от сърце на сърце и премахвай и царявай всяка болест и всяка рана. Молим те, Господи, за сестра Елия, много молитви са пренесени за нея и ние те молим за съвършено освобождаване от този нечестив дух, който я измъчва. Развържи я, освободи я, пусти я на свобода и дай пълен мир и пълно и царение на духа, душата и тялото. Молим те също за съпруга и повилвай го и цари краката му и цари главата му, си розит ли има, нещо го боли там в главата, премахни тия болки. Господи, повилвай ни, мини сега от тебето на главата ни до пръстите, на краката и ръцете ни, нека мине Твоята сила, силата на Святия Божий Дух. Да мине през телата ни, да и цари и телата ни и душите. Халилуя! Господи, действай душе на истината. Ти си животворящ дух. В името на Господ Исус Христос, със силата на изцелението в Исусовото име. Изпълни ни с присъствието си, изцели ни и пусти ни живи и здрави да бъдеме. Пази ни по пътищата от път от транспорти, происшествия, аварии, катастрофи. Пази ни от настинки и заболявания. На Тебе се надяваме, сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и сила и славата от век веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен за Отца и чрез когото всичко е стало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свят и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Света, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята
Вселенска и Апостолска Црква, исповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има видения, да бъдат изповядани. Може за изцеление тук за нас, просто чувства благодат от главата до стъпалата на музеята. И да се благодат от това. Когато има такава благодат, е добре да се моли. Не, само това сте. Осен там говори, няма народа. Не е разбудил. Ай, сестра Катя, тя ли е с тумо? Да, майка ми. Катя? Катя, да. Едно огледало така, овално, така, украсено. Едно огледало. Мирният договор. Има мирният договор да се огледа. Каквото е? Катя. Да. Да вземе мирният договор и Павло да чете едно подих ли това, отричам. Подих ли при гледачка? Отричам ти. Подих ли преста се? Отричам ти. Тогава ще стане царев. Да се огледа в мирния дом. Той самия мирния дом не лекува, Господи. Но той е огледал. Да се огледа. Валентина, Савина. Ама преди Валентина също имаше някаква сестра. Почна да ги изрежеш там тия сестри. Валентина. Хавина е след Валентина, но преди Валентина имаше също едно име, некви сестри. Появи се брат Петре един кръст, тия свещеници ето носят тук такъв кръст, обаче то кръст е та наверишка, но най-най така стои, наверишки се люлее кръст. Такова нещо не съм виждал. Да приемат кръста, да се обърнат към кръста Христов. А брат Тодоре, свещениците, някои свещеници имат един наверишка, тук един кръст. Те се казват ставроформи свещеници. А има ли такъв кръст само на една веришка? Тя веришка така, обаче има ли кръст, който е само така на една веришка да стои някъде? Е, както е закачено това, така кръста някъде да е закачено. Е нещо такова виждам вътре. Само че по-дълга веришка. Имат право да носят кръст. Те са... Ставроформи. Ставроформи, някакво друго имаш. Е, това са си техни там канони, няма да им забъркаме. Що се реши да, така? Имат право да носят голям кръст. И има лошо видение за сестра Илия. Чадър, предлагам, че е дамска, що по-малък, ама че чадър се носи така, а чадър е поставен е така, все едно пя, поставял чадър си пред мен, зад чадър не виждам какво има. Ами ви сега, чадър, тя добре, че го е свалила. Пусти светлината отгоре да дойде върху нея. Ама първо съм била така и после... Ама виждам чадъра не така, а е така пред теб. Ама не, тебе не те вижда, вижда само чадъра. А кой е зад чадъра, някой не може да се крие? Да не криеш някой зад чадъра има, ама не се вижда. Може да си крие. Да не криеш някой за родине. За сънародниците в чужбина, виждаме малки цветенца на зелена морава. Цъфна ли цветя на зелена морава? Да, но да са цветя там, да не са тръни. Да, Боже, да, Боже. Брат тормозен от своите синове, виждам един открит трактор с манивел. За мир в град София, когато се моли, има повече от 10 души праведници в София. Има повече от 10 души. Да. Какво значи това? Това е Господи, че опаси. Това е милионен град. Господ се показва милост. Е, значи за малко повече от 10. Еми,
самите ние сме повече от 10. Да, не сме прави. Не, това сега ми дойде. Добре, за хора, които са за изцеление, значи един бял лист, на който са е напечатан текст, сигурно това са нуждите. За Катя, която е с пердета на очите, виждам изпепелена земя, не знам. Минал е огън. А бе, ние за красивира е. Пердели очите. За Петя. На тебе нож. Не мислете за утрешния ден, защото той сам ще се грижи за себе си. Мислете за Господа. За сестра ни. Значи виждам един кръгъл стенен часовник и показва 8 часа без няколко минути. За Йоси, колко години? До 12 часа има. Не, 8 часа без няколко. Абе, добре, 8 без няколко. Елия. Продължавайте да се молите. За Антонио виждам един от тия топове, черните, тежки топове, още от 1800 година. С големи колела са. Артилерия. Тежка артилерия. Тежка артилерия, но не стреля топа, просто си стои. Там какво означава? Има някой... Когато се говори, разсъждайте, какво означава тази артилерия? Ама мълчи. Артилерията е, трябва да се моли той повече. Така, за спасяване от пътно-транспортни происшествия, виждам много интересно видение. Комбайн, жене, нива. Не знам по-що. Абе, не е хубаво това, защото ето вчера ли пак са загинали 5-6 души. Да, така е, за съжаление. Те ги домаляват, това ще направиме, ще махнем знаците. Кой да правите покаяние? Защо? Защото е писано. Няма катастрофа, която да става без да знае за нея Господ. Каквото и да направите, Господ знае. Какви шоварите сте? Господ знае за нея. Тогава какво трябва да правите? И шоварите да се молят на Бога. Пази ни Господи от катастрофа. Пази ни, аз ви казах за Бога. Тръгвам аз на камаци, карам си в това лялото плато и едно момиче право срещу мен. Прави там лялото и право срещу мен е лети. Ясно. А тя трябва да мине от тата към магистрала. На обратната сна там. А тя мина в нашото плато. И заковах пред нея, тя пред мен. Къд тебе момиче, къде си влезнал тук? Преди време... Е така, да ни е обази ли Господ? Нищо ли? Преди време едни свещеници бяха сложили една огромна икона на един пикап и този пикап обикаляше по пътищата, където има най-много катастрофи. Не знам дали има ефект, ама... Който вярва, има ефект. А? Който вярва, има ефект. За него има ефект. Така да... И когато се молихме с символа на вярата, виждам една църква с позлатен купол и на върха на купола златен кръст. Златен кръст? Да. Е, тя трябва да е Александър Левски. Не, по-малка. Добре, да завършим. Ако някой има друг видение нещо, да кажи. За Кристина, Кристина на Розалия. Розалия. Един... Корен на насекомо. А, това е демон. Той е тук. Демони ви, да. Помагайте, моля ви се във вашите лични молитви. Там е трагедия. Трагедия. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога от съобщение и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С народа ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В град София. Амин.
във всички градове и села на България и в целия свят от сега и до века. Амин. До нови срещи!